Здравейте, скъпи приятели! Днес искам да ви вдъхновя да направите нещо добро за някого, да кажете добра дума, да кажете благодаря, ценен си, важен си за мен, обичам те, благодаря ти, че те има. Защото не знаете тези думи как ще преобърнат живота на някого и ще го вдъхновят. Ще направят живота му, деня му позитивен, ведър ще го вдъхновят за нови начинания и ще преодолее трудностите, които са пред него в ежедневието му. И така, не се пестете. Раздавайте се, правете добро и да предаваме нататък хубавото и доброто, което носим в себе си, да раздаваме без да се пестим. Хубав ден от мен!